същото време се реже ръката, после се реже главата, после се отстранява наполовина торса на майката с детето. Наистина вандалщина от най-атавистичен вид. Публикувани са вече някои от документите, можете да ги видите. Видяхме ги, но там заповед, която има да разпорежда. записки, план за последователност. Даже във вашата телевизия, ако ще се прави някаква реконструкция, ако нещо по-сериозно ще се случва, съответното лице издава заповед. Мести се това студио еди къде си, този отговаря за това, другия за това, съгласува се с еди кой си, вземат се съответни разрешения. Тук се изисква разрешение за строеж за демонтиране, изисква се инвестиционен проект, иска се съгласуване от десетки институции. Как ще продължите от тук нататък? Ами ще докажем първо през съда, което е цивилизования начин, че действията на длъжностни лица от областна администрация и на самия областен управител са абсолютно незаконни. Ще искаме, както вече сме поискали, очакваме съдът да се произнесе това, тази вандалщина да бъде незабавно прекратена и след това очакваме, че прокуратурата ще се самосезира за действия на длъжностни лица, които сериозно увреждат културно-историческо наследство и изобщо публично имущество, което освен своята висока художествена стойност, струва и, както каза и самата областна управителка, 20 милиона лева. Това се реже по най-брутален начин пред очите на цяла София и на цяла България. 260 милиона ли бяха отпуснати? 260 хиляди лева според областната управа ще струва нарязването на бронзовите фигури, отделно от това охраната, наемите на преградни съоръжения, може би като тръгнат да демонтират и останалите плочи, ако им го позволим, разбира се. Но тук моралните щети са много по-високи от материалните такива, защото става дума наистина за един брутален акт, който абсолютно не се съобразява с мнението на българските граждани. Хората не искат, и това социологически агенции го измериха, 70% от българите не искат да се премахва паметника, не искат да се унищожава паметника, не искат да се пренаписва и да се реже с флекс българската история и българската памет. Много благодаря за тези думи. Продължаваме да следим. Обаче има още един въпрос, който искам така да чуя какво мислите и вие по него. Става въпрос за това коледно градче около храм паметника Васил Левски. И тези тоалетни, които са сложени на гърба на олтара. Около храм паметника Александър Невски. Александър Невски, да. Ами, вижте, в цивилизованите държави, ако, например, имаше изобщо някакъв план или за преместване на паметника, или за изграждане на други такива, там се прави конкурс, творци дават различни предложения. Представете си, като махнат паметника на Съветската армия и като гледаме коледната украса с всичките костенурки, еднорози, снежанки, които приличат на вещици, коледни базари, които изглеждат наистина отвратително, бъчки по време на пости. Изобщо самото кощунство да започнеш да режеш паметник в навечерието на Коледа, буквално преди Рождество, това наистина говори за абсолютно безродие на тези, които ни управляват. Те са опасни, тези хора. Аз не случайно казвам и нашата оценка на Изправи се БГ е, че това са нови фашисти, които ще минат като с валяк през хората, през собствените си избиратели, през вярата, през празниците, през традициите, през българската памет, през паметниците, през историята на България. Вижте какво се случва с Конституцията. Да. Някои предполагат, че нарязването на паметника е за да се отвлече вниманието от антинародните текстове, които се пишат в Конституцията. Изобщо те са на крачка наистина да приемат възможността за двойно гражданство за хора, които вземат високи публични позиции. Тоест, представете си как ще изглежда българския парламент или българския